Добре дошли на срещата, организирана от Целодневна детска градина Детски свят. Благодаря ви, че се отзовахте и сте тук с нас. Днес тази среща беше замислена още миналата година, отдавна, точно преди една година по празниците на Харманли, когато маестро Веселин Гарбанов стана почетен гражданин. В един момент си помисли, не трябва ли, наистина ние сме хората, които ще научим децата си, ще им предадем онова, което знаем за историята, ще ги научим за хората, които са направили много, са известни, хора излязли от Харманли, хора завърнали се в Харманли. И тази мисъл остана дълго в главата ми, но искам днес да благодаря на целия колектив, защото те ме подкрепиха и заедно осъществяваме тази наша идея. И следващата след няколко дни спектакъла, който ще проведем. Благодаря ви, колеги, благодаря на общината за съдействието, благодаря ви, мили хора, мили съграждани, че сме заедно, че заедно ще научим децата си на миналото, на историята, да запомнят и да разберат, че всички ние обичаме нашия град, че нашият град наистина е красив и обичан. И най-много искам да благодаря на господин Гарбанов, на маестро Гарбанов, защото той ни допусна до сърцето си и той е в нашите сърца и той е част от нашия колектив. Така го чувстваме вече ние. Благодарим ви, че сме заедно тази вечер. И сега предоставям микрофона на Ваня Димитрова. Тя ще бъде водеща на нашата среща. Това дошла е казармата в Хасковския артилерийски полк, откъдето е изпратен в школата за запасни офицери, по-късно. На 10 септември 1944 г. е мобилизиран в редовете на Първа българска армия. От първия до последния ден на фронт. Със своето артилерийско отделение преминава през всички горещи и кървави места на войната. Бие се за Ниш, Прокопле, Бяла Паланка, Стремска Митровица, Печ, Над Канижа, Балатон, Диге, Хенче, Драва Соболч. Димитър Хаджи Янев е удостоен с орден за храброст, връчен на бойното поле, пред строя. След войната, да вметна тази снимка от Харманлийската премиера на първата му книга, пред теб и той залязва в Медицинския институт. Завършва Витис Кръсчо Сарафов в класа на професор Филип Филипов с актьорско майсторство и още като студент прави изключително впечатление с изпълненията на ролите си. Хамлет на учебна сцена, Орсин от 12-та нощ на сцената на народния. Той е Ромео, Фердинанд, Карлос, Арбенио Христофоров, а също така Джери в Двама на люлката, Бърнард Шоу в Милият лъжец, пастора в Пътят към Мека, учителят в Опит за летение. И Йосиф Хебс, най-добрата му роля в киното и едно от най-добрите постижения в българското кино, в копилата на безследно изчезналите. Ето какво пише за тази роля Сия Папазова, дългогодишен драматург и педагог. Мъжка хубост, гордост, нравствена чистота, непреклонност, интелектуална сила излъчва този герой от екрана. Интересен факт е свързан с изпълнението. Телефонно обаждане по вечерно време. Ние сме много възрастни хора, казва гласът. Бяхме близки с Хебс. Щом се появихте на екрана, жена ми и аз едновременно възкликнахме. Ето го нашия Хебс. Аз съм имал малко срещи с него.
идвайки на гастрола в България, когато бях в Германия, неколкократно съм гостувал също на Варненската филхармония. Изобщо аз го знаех Митко Хаджиянев, отдавна го знаех. В Хармали също, и благороден човек, и така изглежда и той. И бях изненадан, като на една репетиция бяха донесени предадени поздрави от Димитър Хаджиянев. И се видяхме с него на концерта на вечерта. След концерта имахме една много хубава среща. След това разговори. И всеки път, когато съм бил в Варна, това беше 3 или 4 пъти, в разстояние на 2-3 години, сме бивали с него заедно. Просто той ме обогати с неговото благородство, с неговата възвишеност като човек изобщо. И никога няма да забравя срещите си с него. Искам да използвам случая да ви спомена едно друго име. Йорданка Тенчева, певица в Варненската опера. Тя е харманлийка. Ако някой от вас по-възрастните знаят, имаше един Тиликиджията, Тенчо как Тиликиджията. Негова дъщеря, певец Неделчо, Гошо го знае. Гошо, как беше? Павлов, Неделчо Павлов. Ти си събирал се сведения за него от близките. Бас в Софийската опера. Това са личности, с които Хармали може да се гордее. А пък да не говорим за плеядата от актьори, с които е дарил Хармали в нашата страна. По-добре да не ги изброявам. Да не изброявам. Не, аз не почвам да ги изброявам. Така че това е, което мога да ви кажа за Димитър Хаджиянев. Благодаря. Някой от тук присъстващите, сигурно има някой, който го познава лично. Искате ли да споделите нещо за човека Димитър Хаджиянев? Тя после казана, целата блесната седем гергани. Беше във възторг от нашето изпълнение, което даваме тогава, ние взехме голяма награда. И по-късно пак продължахме да ходим на Варненския цел, той винаги беше там и се срещахме с него. И има щастието да го привети в дома си, когато дойде в Хармали на гости, специално на групата дойде на гости. И толкова емоционален, толкова чувствителен човек, просто не съм виждала. Той винаги ме разбраваше, когато е бил на сцената, винаги се е притеснявал, винаги е изпитал сценична треска. Това е характерно за истинските актьори, за истинските артисти, че винаги изпитват сценична треска и се вълнуват, когато трябва да се срещнат с публиката, особено на премиерен спектакъл. Толкова много се страхуваше, чупеше пръсти, как се срещна с хармалийци, с милите му съграждани. Толкова отдавна не е бил. И тържеството ми е много хубаво с неговата книга, като него да огромна чест. Той ни раздаде на всички тези книги. И естествено ние ги прочетохме и видяхме неговия живот описан в тази книга. Емоционален, с голяма обич говореше за съпругата си Снежанка, за децата си. Развълнувани книгата и казахме, че той има такъв почерк, който буди у нас топли чувства към него, към семейството му и към родния му Хармали. Ние, разбира се, имаме и песен групата, може би някои са я слушали, написана от Михаил Александров за Хармали, по текст на Гейчо Дончев. На всяка Обичаният дългогодишен учител по музика на почти всички по-възрастни хора от града. Защото през тази година се навършват 110 години от неговото рождение. Стефан Льонджев, когато ние познаваме и като баща на известния композитор Петър Льонджев, знаем го също така и като първи учител по цигулка на майстор Гарванов. Също така той е бил една много важна част от културния живот на града, от времето, за което говорим. С цигулка. Така. Вече започнахме с майстор Веселин Гарванов. Казахме, че ученик по цигулка на Стефан Льонджев.
дипломиран цигулар и концертмайстор в Благоевград. Основател и главен диригент на Видинската филхармония, Видинската опера, по-късно и на Плевенска. Да, диригент на Плевенската филхармония също. Главен диригент на Музикално-драматичния театър в Велико Търново, неведнъж гостувал на наша сцена. Почетен гражданин на града ни. Искам да запитам, да попитам, какъв се спомняш, Харман ли, от годините, когато случва цигулка при Стефан Радев? Малък и чаровен. Не само толкова ли? Това е мотото. Да. Ами какво да ви кажа? Улиците бяха съвсем други, те бяха праша. Имаше много, така да ви кажа, първично настроение в този град. Не знам как да го изразя другаче. Шести конен полк беше. Шести конен полк. И бяхме деца. Всяка сряда, събота и неделя, тук в градската градина имаше така издигната една платформа с ограда, стълби и над вечер военната музика, която беше голяма военна музика, 40 души, с маршове, идваше тук и гражданите, нали вече имаше там нататък ресторант, папчета, бира. И арката с розите в дъното я помните. Това в ляво. И ние децата още, нали, играещи с черни гъщети и корички, нали, тичахме. После изпращахме от казармата до градината, която това беше много било винаги. И вечерта вече с родителите си бяхме тук. Между другото искам да ви кажа, че моето първо музикално възпитание и чуване на оркестър беше тази духовна музика. Там се изпълняваха тези усили от Верди, от Травията и така нататък. И мен беше много интересно да застана и да ги слушам. Може би дори от него самия съм чувал, че покрай това свирене на цигулка в града има много майстори-лютиери. Тоест майстори на цигулки. И това е било едно занаятчийство, един поминък в града. За мен това е много важна подробност, много важен детайл от града. Виждате ли? Майстори-лютиери в този град. Всякакви майстори има на коли. Такива по-различни неща. Сега надали има един, който да свири на цигулка. Така не е, баче? Това е Недялко. Неговата дъщеря Пенка беше моя съученичка. Бай Недялко направи тогава, дете знам аз, 2 цигулки от кибритени клечки. Всяка една цигулка, мисля, че имаше 4000 кибритени клечки. С тази цигулка едната Пенка кандидатстваше в консерваторията, обаче след първата година тя не знам защо се отказа и прие вече пътя към друго поприще. Такава е Недялко. Аз се спомням къде му беше работилницата. Това е където, как да ви кажа, където е МВР-то и от само челото. Това е Недялко Николов. Недялко Николов, това е Недялко. Да, той е известна личност. За него в друг аспект могат да се разправят много неща, мога да ви кажа, защото аз съм бил свидетел на неговите речи и така нататък, с едно неповторимо чувство за хумор. Една такава народопсихология носеше този човек. Това беше една много интересна личност. Там беше работил, имаше едно... Цигулката запя и аз заплаках. Влакът се впи в разкъсаните стъпи. На спомена възкръснал, неочаквано и върнал се при мен да ме целуе. Цигулката разтрясала просте. Разстрои се от влагата в очите. Омекна тишината прелъстена, извая до изящно свободата да бъде себе си и
прищи се потисканото в мене. Енергията рукна водопадно в едно така засищащо вълнение. Не тялото, душата беше гладна. Спомен за маестро Гарбанов с уважение и благодарност от целодневна детска градина "Детски свят". Тази картина, нарисувана от нашия художник Пенчо Лозанов. Когато исках да разбера на кой номер е улицата, адреса, къщата на маестро Гарбанов, нека да му разкрие на него, че така съвсем се опитах да не издам нашата тайна, изненада. И беше пролетта, честитих му празника и му казах, защо като минах не видях никакъв номер на вратата. И той каза, ама как може? Номер 2 ми е любимия номер. Роден съм на 2 февруари, 32, да, Екатериани по 22, във вторник, 2 часа след полунощ. Във вторник, 2 часа след полунощ и още. И днеска е 22, не знам защо пак е 22. Два пъти женен, 2 пъти разведен. Маестро Гарбанов каза, за това съм ви подарила цигулка. Искам днес тук пред вас да ви кажа колко бях развълнувана на 25 март на Благовещение, когато маестро Гарбанов дойде в детската градина и каза, имам изненада за вас, подари ни една от своите диригентски палки и неговата първа цигулка. И аз от името на община Харманли и лично от името на кмета господин Нисков искам да ви благодаря, че се отзовахте на поканата, че с присъствието си обогатихте тази среща, както и празниците на града. С уважение! Христо Назов.